темата за общинските жилища продължава да бъде на нашето внимание, а надявам се на вниманието на много граждани от Русе, които така бяха излъгани в надеждите си, че ще се здобият със собствен дом. Желаещите, тези, които подадоха миналата година заявленията си да закупят жилищата, са малко над 500. От което могат да се направят няколко аргумента. Първо, че тези хора, след като са подали заявление, са обмислили способа и начина, по който ще си закупят жилищата. Тоест, имат възможност да обслужват кредит и моментално може да се направи извода, че те не бива да бъдат категорията на крайно нуждаещи се русенци, които трябва да бъдат подпомогнати. Напротив, при положение, че това са активни хора, които намират начин да се осигурят средства за закупуване по пазарни цени на жилище, такава възможност трябва да им се даде. Сградният фонд е амортизиран. Хората, които имат нужда да бъдат настанени, стоят и чакат, защото никой не освобождава общинско жилище. При положение, че се отпушат продажбите и то в един много умерен темп, както ние сме предложили, 3% от общия брой на жилища, което прави 47-50 жилища годишно, т.е. не повече от тези, които миналата година се продадоха, ще даде възможност така за кратко време, за няколко години, желаещите да си закупят жилищата, което автоматично ще доведе до възможност да се попълни списъка с нови крайно нуждаещи се и отделно общината трябва да засили строителство на нови жилища. Тази година общината актува като новопридобити жилища само 4. Нека да се спомним каква беше политиката или най-обещаната политика от кмета на Русе, който в програмата си, управленската, в началото на мандата заяви, че ще работи много активно хората, които имат жилищни нужди, да бъдат удовлетворени. Такова нещо не се случи. Известно е, че господин Милков е популист и би трябвало тази идея, най-малкото за това, защото е в полза на хората, да я прегърне, но това, което аз мога да кажа вече на края на мандата, че при него девиза за разък от един много хубав български филм, който казваше да обичаш на инат, при него е да управлявам на инат. Всяка добра идея, която излезе от десния демократичен сектор, по никакъв начин не се възприема. А това е точно дясна политика. Да дадеш възможност на хората с парите си да свършат нещо. Аз съм имала много запитвания от граждани, които до такава степен са се привързали, свързали с квартала, с жилището си, че предлагат много разчупени методи да останат това жилище. Включително да купят друго подобно жилище, с което да извършат замяна в общината, но нито една идея не се възприема. И аз смятам, че с новата общинска управа политиката по отношение на жилища трябва коренно да се промени, т.е. да се даде шанс на гражданите си закупят жилищата. Нещо повече, още едно предложение ние имаме и то е във връзка с начина, по който се разходват парите от продажба. В нашето предложение 97% от средствата, които се получават от продажба на жилища, ние сме записали, че трябва да отиват за придобиване на недвижими имоти. Тоест ще има едно обновление на жилищния фонд. Общината ще се здобие с нови качествени жилища, което пък би било притегателна възможност за млади семейства, които в Русе не виждат своята реализация най-малко и поради липса на жилищна площ. Града продължава да намалява с най-големи темпове. От всички големи градове Русе обезлюдява всяка една година, което значи, че икономическата, социалната, финансовата в общо линия, всички политики в нашата община са сбъркани, защото резултата е видим. Може би колегата Нетков, който работи много прилежно и усърдно по тази наредба, ще каже нещо. Или относно нашите предложения, които бяха отхвърлени мълчаливо
на предходната сесия. Там имахме, ще загадна за какво, нали, който не ги е чел подробно. В сегашната наредба само кмета има право да предлага жилища за продажба. Общинският съвет като принципал на имуществото е редно и той да има това право. Нали, в член 33 алинея 3 добавихме, освен кмета на общината, да може общински съветник или група общински съветници да предават тази продажба. Също в този член 33 има една линия 4, която беше предложена от групата на ВМРО, когато се променя наредбата преди 2 години, която наредба гласи, който член гласи, накратко да кажа, общината няма право да продава повече от 110% от придобитите през годината жилища. Ще дам пример. Тази година община Русе придобива 4 апартамента. Значи, тази следваща година тя може да продаде 4. И де-факто, дори сега да се приемат предложенията за панелните жилища да са с предимство, ще се направи един списък от 4-500 човека, които ще кандидатстват. Айде да кажем 300 да са панелните жилища, от които 300 човека, 4 ще стискат палци и ще се надяват те да купят тези жилища. Нали, средствата, госпожа Николова каза, 97% да отиват за реинвестиране в нови жилищни сгради. И нали, аз ще преповторя, там идеята е, има хора, които правят всичко възможно да останат в тези жилища. Спират си жените от работа, неплатени отпуски, документацията, особено те в частния сектор, и те ще продължат да стоят. Дали, да им вземем парите, така да се каже, и с техните пари да построим други жилища. Така автоматично ще излязат 50 човека и ще настаним нови 50 и списъка ще намали с 100 човека, като се сборуват двете цифри. Но доколкото така усещам администрацията, на тях не им се работи да продават още 50 жилища. Това е моето усещане. И се надявам следващата администрация, следващия общински съвет да мисли малко по-дълновидно, да приеме един проект, да направи един списък по критерии, които си определи. Този списък за 4 години по 50 жилища да имат право да продават, нали, по този списък да се върви, да продадат 200 жилища, да построят нови 200 и смятам, че след 4 години липсата на жилища за нуждаещите ще бъде почти нулева. Не само това, не се използва тази възможност за публично-частно партньорство. Независимо от ускърицата на инвеститори, все пак такива се появяват. Може би една добра сътрудничество между инвеститорите и общината в посока на придобиване на жилища би могло да даде добър резултат. Освен това, мисля, че господин Нетков беше инициатора на това да реализира сделка общината, да учреди право на строеж срещу придобиване на жилища. Вместо да продължаваме да действаме като агенция за недвижими имоти, защото общината през последните 4 години е това агенция за недвижими имоти, е по-добре да се учредява право на строеж срещу задължение строителът да предоставя вместо цена определен брой жилища, с което жилищната площ ще се увеличи. Това също не се използва като възможност, а видяхме, че имаше желаещ, имаше голям интерес към тази сделка, но, както каза господин Нетков, всичко това предполага работа. Това предполага много усилена работа на администрацията, каквато явно не е за предпочитане в момента. Да продължа там, където свърши госпожа Николова. Както започнах от началото, това е липса на визия за управление. Смисъл, аз го казах и на комисии, казвам го и сега отново, просто толкова си могат. Не може хора, които не са управлявали нищо през целия си живот, да искаме такива мащабни менеджерски управленски решения, защото управлението на собствеността не е лесна работа. Това, което ние предложихме и което те отхвърлят, между другото сега се чудим дали отново да не го предложим, защото по този начин ние ще задоволим обществения интерес изцяло и ще защитим на 100% общинския такъв с придобиване и изграждане по-точно на нови и по-функционални жилища. Но това е,
както казах, въпрос на менеджерско управление. Надявам следващия менеджерски екип на общината да бъде наистина от менеджери и подготвени хора, а не хора, които са управлявали евентуално кола.